Искаш да живееш в мезонет и си фен на Хари Потър? Този тристаен апартамент от Имоти Томов е перфектен за теб. Уютен с площ от 125 квадратни метра и разположен в сърцето на Шумен в близост до пазара. Жилището включва модерна кухня и трапезария, обединени с просторен дневен тракт, който ни вмъква във вълшебната и мистериозна атмосфера на Хари Потър. На второто ниво имаме също и уютен и спокоен кът за отдих. Спалните са две и са просторни със свой собствен дрешник за организиране на вещите. Мезонетът разполага и с две тераси, като от едната се открива възхитителна гледка към града и шуменското плато. Стълбището и коридора са чудесно оформени, така че да създават приятно усещане за простор и светлина, а банята е стилна и удобна. Апартаментът се предлага напълно обзаведен и оборудван с модерни електроуреди, за да осигури максимален комфорт на новите собственици. Имотът разполага и с паркомясто. За повече информация посетете нашия офис на улица Васил Друмев 19, град Шумен.